приемната продължава. От другата страна на телефона е един от организаторите на протеста на майките. Това е Вера Иванова, наша стара познайница и още от Националното радио и сега. Вера, здравей! Здравейте! Кажи ми сега, обосновано ли е вашето недоволство, след като кабинета Борисов 3 ви отпусна пари от бюджета за следващата година по ваше настояване и след като Валери Симеонов най-сетне си подаде оставката? Ами, той отпуснаха се в пространството ни 150 милиона за бюджета за до година, като се твърди, че той е дал пари на майките, което въобще не е така. Ние се борим за всички хора с увреждания и тези 150 милиона, като се сметнат и се разделят на 800 хиляди хора с увреждания, се получава, това е добавката, един вид за новите интеграционни, които да, ние настояхме да са някаква по-нормална сума, да е нещо по-нормално. Да не са те 10, 11 и 20 лева. И това всъщност увеличението, но то не е на майките, то е на всички 800 хиляди човека. Тоест добавката е някакви смешни пари, които излизат. Ами тя до сега интеграционните бяха между 11 и 30 лева. Независимо от какви нужди има човек, това беше добавката, с която с хората с увреждане трябва да се интегрират. Сега по наше настояване излезнахме от тази линия на гарантиран минимален доход, тъй като до сега по закон беше процент от тази линия, която е 65 лева, след 10 години една единствена подмяна има към 75 лева. И се пристъпихме към линията на бедност, което е малко по-добре от това нищо, което се случваше до момента. Кажи ми как се справихте с това, защото кабинета се опита да промени една добавка в закона, за да запази по някакъв начин Симеонов, нали, да го остави като вицепремиер. А след това как върви работата ви на улицата и това, което не се вижда по групите, където работите? Ами те групите са по цял ден, в момента групите са на ниво и за двата закона комисии в Народното събрание, между първо и второ четене, правят се поправки чисто технически, юридически, несъществени от това, което е минало на първо четене. Защото на първо четене закона за лична помощ са мина изцяло с текстовете, които сме си внесли. Удовлетворява ли ви това, което е внесено? Това е нашия закон за личната помощ. Да, това е законът, с който от години с госпожа Мая Манолова се борим, работим и с нейните юристи. Законът вече е факт поне на първо четене. Очаква се другата седмица гласуването им в пленарна зала и на второ четене, като между първо и второ четене ние сме напълно наясно, че може да се претърпят някакви негативни промени, но пък за сметка на това ние нямаме друг механизъм. Нашата палатка е пред Народното събрание, там се протестира ежедневно, беше 200 дни и остава докато нещата се случат, но под случване ние разбираме началото на реформата, защото тези два закона не са цялостна реформа за хората. Просто е първата стъпка. Вера, Владислав Кацарски съм. Владислав Кацарски съм, здравей. Бихте ли казала, има ли разрив между вас и госпожа Боряна Холевич, която ви подкрепяше от самото начало на вашите протести? В втори и третия протест ни подкрепих като сдружение на лекарите от ТЕЛК, след което отведнъж премина към национално представителните организации, без някакво логично обяснение. Къде е разрива между вас и национално представителните организации? Защо така се случи, че вие и те горе-долу имате един и същ контингент, а в същото време стоите едва ли не диаметрално противоположно. Те ви обвиняват, че искате да им вземете парите. Точно така. Ние искаме да нямат субсидии, за да вършат нещо, защото ние нямаме субсидии и работим. Аз не знам тези 100 милиони субсидии, какво свършиха за 20 години. Другото, което е, не съм сигурна, толкова много хора говорим, и всъщност хората не искат от джоба на данъкоплатеца да отиват пари за национално представителни организации, защото недостатъчно партиите, за да се субсидират и някакви НПО-та. Като част от парите им са за секретарки, луксозни сгради, екскурзии и какво ли не, и нищо не се прави като политика за хората с увреждане. Ако те си бяха на мястото, ако те работеха, въобще си на полза, ние нямаше да стигнем до протести, да спим по бабета и да се бориме за
права на хора с увреждания. Пак да се върнем на госпожа. Това е втора. Ние пуснахме петиция за спирането на субсидиите, след което така. Това беше да доразделаме. Мина към национално представител. Кое точно ви кара да вярвате, че тя е минала на тяхна страна? Ами тя си го показа публично. Те ни спетнаха и контрапротест, който тя правеше големи агитки да идват хората. Всъщност, публично си го показа. А какво е? Защо Адриана, искате Адриана Стоименова да бъде махната? Смятате, че ако начело на Националния съвет застане друга личност, нещата ще бъдат, т.е. парите ще бъдат... Националния съвет е абсолютно куха структура, която нито има значение какво решение взима. Абсолютно нищо няма, защото това е принципа и на работа. Ние искаме промяна в този Национален съвет. Квотен принцип, две годишен мандат, различни НПО-та, които не си направят нещо за хората с увреждане. А конкретно ставката на Адриана Стоименова заради клеветите, които нафърля върху нас с едни развявания по медиите на някакви листове, че ние сме финансово инжектирани от извънземните, едва ли не, и не последва нищо с тях. Каза, че ще покаже сигналите, но така, че 3 месеца нищо не показва. Ние сме образували и дела срещу нея, но все още си я държат. Те са удобното средство на управляващите да ги изкарат всеки един момент срещу нас. И последно, как смятате да преразпределите парите? Защото това явно е много съществен въпрос. Тези, които се дават, като вземете парите от национално представителните и на кои НПО-та, какъв ще бъде принципа, как точно ще бъдат преразпределени според вашата визия? Ами, според индивидуалната оценка на всеки един човек с увреждане, не според процентите на ТЕЛК или не знам какво, защото това са ни 6 милиона, които трябва да бъдат при хората с увреждане, не по НПО-тата. Добре, благодаря ти. Пак ще поддържаме връзка. Благодаря. И ще се чуваме в времето.